Здравейте, приятели! Тук сме с нашата пациентка, която преди около 2 седмици оперирахме поради лобална дискова херния. 6 месеца бяха адски болки. Крака ми беше парализиран, чак до пръстите на краката. Най-силната болка къде беше? Най-силната болка беше тук в кръста. Надолу към долния крайник. Да, към долния крайник. Не можех да варя от самата болка, то просто нямах сякаш сила. Буквално го влачех крака. Колко месеца продължиха тези оплаквания? 6 месеца. 6 месеца. Да. Какви методи на консервативно лечение пробвате? Всякакви хапчета, обезболяващи, прахчета, инжекции, който има мазила, всичко, абсолютно А нищо. през тези 6 месеца никой не ти каза, че щом кракът ти се парализира, трябва да отидеш на неврохирург да ти извърши оперативна намеса? Не. Никой не ти каза? Не. Даже минах през доктори, които въпреки, че ми направиха скенер, не можаха да разчитат скенера и ми дадоха грешна диагноза. Какво се случи? После дойде при мене. За секунди разбрахте, че имам дискова херния, казахте, че съм за операция. Наистина отначало се оплаших, но много съм благодарна просто, че попаднах на вас, че всичко мина наред. Просто имате златни ръце, не мога да ви се отблагодаря. Веднага като станах от леглото, след като мина опойката, 2 часа след операцията можех да ходя без да има болка. Нормално се движа, няма болка, няма влачене на крака, крака ми се възстанови, нямам проблеми. Сега някакви капчета приемаш ли след операцията? Не. Сякаш съм чисто нов човек. Съветвам всички, които имат проблем като мен, да преодолеят страха си. Мен също ме беше страх, но преодолях. Елате при доктор Васви да ви оперира и да се върнете към живота. Просто ми върна усмивката на лицето. Операцията е кратка и веднага след операцията хората живеят нормален живот. Благодаря ти много за доверието. Много благодаря. Аз благодаря, че ме върнахте наистина още един път към нормалния ми живот.